open people. Open people podcast. От много маничка всъщност правя експерименти в кухнята с сладкарството. Следователно и финансовото положение стана по-сложно. Правя такива експерименти, които карат сетивата да избухна, смисъл, че това са забранени комбинации по принцип. В самия факт имам клиенти, с които работя вече 16 години. Всяка година, за всеки един повод. Аз много торти с интимни полови органи съм правила през годините. Здравейте на всички! И днес в подкаста Open People имаме изключително вдъхновяващ гост – Галина Христова. Тя е основател на Crazy Cake и първият бутик за занаятчийски шоколад във Варна. Галя не е просто предприемач, тя е предприемач с 15 годишен опит. И днес ще говорим не само за шоколад, а говорим за това как човек може да изгради бранда, какво стои за тази красива витрина, какви предизвикателства и истории. Галина, здравей! Здравейте и добре дошли в света на шоколада. Разкажи с какво се занимаваш, разкажи повече защо с това се занимаваш. През 2010 година създадох Crazy Cake. Занимавам се с това, защото така го чувствам, за това съм родена. От много маничка всъщност правя експерименти в кухнята с сладкарството. И през годините минах през различни обучения, психология, спорт, музика, но в крайна сметка винаги желанието да творя с ръцете си нещо надделяваше. И с това се занимавам вече 16 години с бутикови поръчки на торти, както и ти спомена, вече 3 години, както създадох първия бутик за ръчно приготвени шоколадови бонбони. Защо точно торти, защо точно бонбони и обичаш ли сладко, Галя? Няма как да правиш нещо, което не го обичаш. Аз не вярвам в това. Да, обичам сладкото, обичам да правя храната любов. И ако ти не я правиш с любов и с страст, тя няма да бъде хубава. И тръгнали от детството ли това? Как усетих, че това точно пак това е? казвам, много маничка бях, когато правих и кексове, и бомбони замразени. Винаги съм се опитвала по време на майчинството, тогава имах повече свободно време, следователно и като се появи детето, искаш да дадеш най-доброто. Тогава започнах да превеждам рецепти от, спомням се, един немски сайт за направата на фондан, за да може да бъде ръчно приготвен, да бъде най-чистата форма за моето дете. Всъщност живота така ме тласна, че трябваше да напусна работа тогава, защото нямаше места в детските градини. Следователно и финансовото положение стана по-сложно. И вкъщи започнах да правя торти за приятели, за децата на за приятелите на моето дете и така започна всичко. И до тук се разви и сега имаш твое кафе? Да, развих се през годините постоянно. За да изградиш един бизнес, такъв има нужда от структура и от постоянство. Не става всичко е толкова бързо. Става с обновление, с постоянно да се обучаваш, да вкарваш нови технологии, да комбинираш модерното с традиционното и да изграждаш тази структура стъпка по стъпка. Галя, какво те отличава? Какво точно особено, специално внасяш в твой продукт? Интересните рецепти, които в момента създавам за бомбоните, вкарвам подправки, съставки, които по принцип са взаимно изключващи, като паста от черен чесън с хабанеро в шоколад.
или горгонзола сирене в черупко черен шоколад, но успявам да ги накарам да работят заедно. Добре, и това създава емоция. И усещане в хората. То даже когато ти говориш, разказваш за тази комбинация и даже това ме накара аз да се усмихвам, че наистина повдига емоцията. И... Да, това е едно преживяване, това е експлозия от вкусове. Предстои ни скоро поредното събитие, което ще бъде дегустация, в която няма да опитваме просто бомбони, ще опитваме такива забранени комбинации. Една от тях е карамелизиран бекон с уиски и пекан в черепко черен шоколад. Вау, искам да пробвам това наистина голям експеримент. Да, и какво те вдъхновява в твоята работа на тези експерименти? Каква обратна връзка имаш от твоите клиенти? Вдъхновяваме, че аз съм иноватор. Всичко, което влиза в рамките на нормалното, мен не отекчава. Смисъл такъв, че не мога да правя едно и също постоянно, затова и се опитвам постоянно да надскачам нивото си и връзката обратната на клиентите. Естествено, не винаги ще имаш клиенти, които абсолютно 100% ще харесват всичко това, което правиш, но със сигурност в самия факт имам клиенти, с които работя вече 16 години, всяка година, за всеки един повод. За мен това е доказателство, че съм на правилния път и вдъхновяваме тяхната обратна връзка. Реакцията, отношението, което ние имаме един към друг, споделянето. Те идват да си поръчат торта или бомбони за някакъв повод. Не просто делово, искам това. Ние вече си знаем децата, как се казват. Ти както получих веднъж от една клиентка, ти си нашия семейен сладкар. И да получиш такава титла си е за мен най-голямата награда. Че твоите клиенти всяка година за рожден ден точно знаят къде да поръчат. Започнах да правя торти на деца, на които съм правила торти от една годинка. В момента не правя торти за гаджета. Да. Така че... Имаш цяла история. Да, това си е една история. Да. Галя, можеш да ни споделиш твоя секрет? Как успяваш да работиш с сладкото толкова вкусно и успяваш да запазиш твоята чудесна форма? Знам, че ти си голям спортист. Всичко е баланс. И в работата, и в спорта. Всичко трябва да е с баланс. Да, по принцип мога да кажа, че както се помня се занимавам с спорт. Дълги години съм била в планинското бягане. След време се вземах сертификат за инструктор по табата и хикс. И това е баланса. Ядеш, бягаш, будиш или ядеш торти, за да бягаш здраво. Бягала съм и съм печелила от 10 до 110 км всякакви дистанции на планинско бягане. И последно 21 година спечелих диво прасе на Пресенко Утра 110 км. Браво. И как прекарваш свободното си време? Планина обичаш, доколкото знам. Планина, взимаш колата и заминаваш някъде без посока, както казва моя син, където е слънцето да ти е в очите. Често прекарвам свободното си време в кухнята, също да експериментирам нови вкусове, но най-често се зареждам също сред природата. Пътешествия, гмуркане, бягане, къмпинг. Да, имаш много активен начин на живота и всичко активно, динамично и с спорт и също време с емоция и много хубава храна. Задължително е да, пак казвам, баланса във всичко това е важно. Да вървят нещата добре. Галя, какви ингредиенти използваш в твоите продукти? Можеш да споделиш, защото сега има доста храна на пазара, в магазини, точно пред теб твоя бутик. Как се отнасяш към качеството, на какво държиш? Първо работя с най-висок клас от идентични региони в Колумбия, Каса Лукер.
Във Варна единствено аз работя с него. Не правя компромис с качеството. В днешно време хората започнаха да изключват страшно много млечни, глутен. Със съжаление, те ги е имало винаги, но днес им обръщаме повече внимание. Следователно, можем да реагираме и на това, защото шоколада, с който работя, предлага овесено мляко, предлага се шоколад без захар за хора с инсулинова резистентност или хора, които просто искат да избягват захарта. Не правя компромис с качеството, защото искам да дам най-доброто. Както казах, аз започнах преди години с идеята да дам на сина ми най-доброто. Това ме държи и ме води до ден днешен. Значи имаш тези продукти, които и без захар или с някакви заменители? Да, в днешно време има различни заместители на захарта, има така известната стевия, но не само, и еритритол, инолин, малтитол, много от нещата, които могат да се използват за хора с проблеми с диабет или просто избягват захарта. Разбира се, имаме възможност да реагираме. Приготвяме десерти, които са и без глутен, и без захар, и без мляко. Да, това е много интересно и много наистина е актуално. Днеска хората сега стараят се да държат здравословен начин на живота и повече обръщат внимание на това вече. Да, е това. Благодаря, че ти правиш това. Наистина е за качество, държаш качество и това, че даваш възможност да усетим сладкото тези хора, които не могат да си позволят сладката. Всички можем да си позволим, но въпросът е дали аз, честно казано, аз не избягвам захарта, защото ако ти консумираш някакви умерени количества, ако преди тренировка или веднага след тренировка хапнеш нещо малко сладко, това няма да ти навреди на фигурата по никакъв начин. Така че пак всичко опира до това ти да имаш някакъв режим на хранене, който да не изключва изцяло захарта. И това няма да бъде пагубно нито за здравето, нито за фигурата ти. Но не означава да се храниш всеки ден с захар. Да. Добре. Галя, имаш ли някаква интересна история с твоята, някаква интересна поръчка и някакъв интересен клиент, възможно? Интересни поръчки много, затова и Crazy Cake се наричам. На времето хората искат да направят нещо нестандартно, да подарят нещо необичайно. С това започнах много торти с интимни полови органи, съм правила през годините, с черепи, с анимационни герои. Това е да пресъздадеш всъщност вашите идеи чрез моя почерк. За мен това е изкуство, защото аз изработвам това с ръцете си и от 4 яйца и 2 чаши брашно и захар няма как по принцип да излезе някаква 3D форма от тортата, но всъщност с повече въображение всичко става. Наскоро голямо предизвикателство беше 10-етажна торта сватбена, която трябваше всъщност с стълба да монтираме в ресторанта. Мои клиенти, които повече от 10-12 години съм им правила торти за поводи, отново се връщат. Те живеят в Германия и отново се връщат да направят една от сватбите на семейството в България и имах нелеката задача да се вместя в тия 10 етажа предизвикателство. Това беше доста интересен. Интересен проект. Проект, да. Голямо предизвикателство. Да, колко време ти отне тази подготовка? Само ти започваш предварително с декорацията, поне седмица по-рано, минимум. Всеки елемент, който е по тортата, трябва да се подготвя предварително, за да може всичко да се декорира накрая, когато я сглобяваш.
Да, браво. И задължително ще покажем тази торта на нашите зрители. И аз искам да я видя. И Галя, доколкото знам, че ти си тръгнала от вкъщи да правиш торти само за познати хора, за твоите приятели, и сега имаш 10-етажни торти да правиш и имаш корпоративни поръчки. Можеш да споделиш, че с какви клиенти работиш? Тъй като вече бутика достига до повече хора, изпълнявам поръчки, които са за по-големи компании. Имаше наскоро случай, в който изпълних 5000 бомбона, трябваше да изпълня за една фирма. Имаме възможността да дадем на хора, които държат на качеството и на стила и да се отличат с отношение към тяхните клиенти, колеги или партньори, с които работят. Можем да изработим шоколадови барове с логото на компанията, цветове, всички изисквания, които може да има един клиент, ние можем да се опитаме да ги изпълним. Хотели, малки бутикови хотели, които примерно имат отношение към клиентите си, оставят кутийка от 2 бомбона на леглото, когато им пристигат гостите. Зареждали са от мен на хора, които продават коли и когато някой си купи хубава кола от тях, да им подаряват кутия с бомбони. Това пак е отношение към клиента и ние се учим как да си ценим клиентите, с които работим. А всъщност това е произведено в България, ръчно направено и придава стойност и на твоя продукт, който ти предлагаш. Да, това е индивидуален подход и наистина с високо качество и с любов към клиент. Да. И произведена в България. Да, най-вече, че е нещо, което е направено тук и е ръчно приготвено. Това е отношение. Галя, с твоя толкова голям опит, предполагам, ти имаш и обучения за начинаещи, тези хора, които също искат да създават такива уникални и торти, и бонбони. Твой голям опит. Естествено, хората искат да поемат от теб. И имаш ли организирани обучения, курсови? Обучения, индивидуални и групови за шоколадиерството, за начални стъпки. Курсът е един работен ден от 9 до 6, в който ние се запознаваме с видовете шоколад, с темпериране на какаовото масло, оцветяване, с темпериране на шоколадите, подготовка на молдовете, рецепти как се подготвят. Абсолютно стъпки за начинаещи ентусиасти, които искат да се докоснат и да се потопят в шоколада. Значи това е курс за шоколадиерство, а за торти? Не, за торти не правя, защото моята страст и цялата ми енергия е насочена в шоколада. Шоколада има памет. На мои студенти често съм казвала, че ти трябва да научиш шоколада как да се държи, да задържи бета-5 кристалите и за това ако температурата не е окей, ако влажността не е окей, дори ако твоята енергия не е окей, това нещо може да се предаде в шоколада, така че там е по-голямата страст. Значи, аз колкото разбирам, значи тези хора, които се намират в различни градове в България и ти, понеже имаш твоите планове извън България, имаш интерес, значи тези хора, които живеят в България в различни малките градове, могат да вземат твоя курс и да правят подобния бизнес, проект, също могат да започнат като начинаещи от вкъщи. Абсолютно, и ти наистина ще помогнеш, ще покажеш този път и всеки начинаещ има възможност да се развие в тази посока. Абсолютно, всеки има право да се докосне до тази магия. Оттам нататък колко ще вложи от себе си, за да се развива, зависи от него. Както в бутика могат скоро време да се предлагат и онлайн обучения. Аз съм поканена като гост лектор и мастер-клас в друга държава да водя курс. В момента оправяме чисто документално нещата, така че да,
Както казах по-рано, граници за мен няма. Чудесно, Галя. Това е наистина възможности за начинаещи хора. Те могат да тръгнат по този път. Всеки, който има желание да се докосне до шоколада, има възможност, разбира се. Добре. Галя, какви имаш сега перспективи за развитие? На къде се насочваш? Какво те интересува сега в твоя проект? Имах честа както каза, от вкъщи започнах да стигна до катедрата. Бях поканена като гост-лектор в кулинарния институт във Варна към Висше учебно заведение по мениджмънт, където имах възможността да преподавам и да проведа мастер-клас на студентите от първи и втори курс. Това беше за мен голямо приключение, защото едни таланти, които са отишли да учат кулинария, успяха да ги докосна и аз до шоколада. Курсове все повече хора запитват, индивидуални курсове правим. Също така можем да направя и група към кулинарния институт, така че има възможности за по-голяма група. В бутика ти има ли стажанти, които... Да, работя с техникума по туризъм ТОХ във Варна, откъдето имам стажанти през седмицата. И Галя, ти спомена, че планираш събития, които искаш да организираш. Можеш да споделиш какви събития планираш да организираш покрай твоя проект? Ние вече правихме едно такова събитие преди време в арт-галерия с гост, наш бранд български с вино, кафето, с което работя. И всъщност бях създала вкусове за вино и с вино, следователно и за кафето. Сега ще бъде доста по-интересна с тези забранени комбинации. Ще направим събитие, което ще предизвика сетивата на хората. Ще ги докоснем до вкусове, които те по принцип изключват да могат да опитат в шоколада, но поне до сега отклика наистина е вау. Така че това предстои. Ще обявим скоро къде ще бъде събитието и датата. Очаквам този анонс и аз искам да дойда. И Галя, какви партньорства, може би колаборации на теб те интересни? Можеш да разкажеш по-подробно, може би някои от нашите зрители могат да подхванат тази идея? Партньорство винаги може да създадем колаборации. Както знаеш, миналата година по повод 15 години създадох нишов аромат в Кувейт. Границите за мен падат, няма бариери за това, така че мога да работя дори отвъд граница. За тези 15 години затворих ароматите на бутика и въобще на всички торти, които съм направила, спомени в тези два нишови аромата. Сега съм отворена и за нови предложения, за нови колаборации. Добре, това е чудесно и сега точно такова време за някакви нови идеи. Всички сме в някаква трансформация и мисля, че нещо ново да дойде и при теб също. Абсолютно, да. Галя, ти сподели, че когато ти си напуснала работа в твоя живот, това ти накара да коренно смениш твоята посока и точно тогава ти тръгна да правиш торти от вкъщи. Това било начало на нещо сериозно ново в твоя живот. Как успяваш това да правиш и имаш ли още някакви такива ситуации в твоя живот, където било наистина е трудно и как ти преживяваш трудности? Трудностите са всъщност нещо, което не ме спират, а ме мотивират да работя. Ние през трудностите си учим уроците в този живот и нищо, когато е леко, няма как да изкара потенциала ти на повърхността. Тогава стартирах, защото трябваше да напусна работа и да остана вкъщи и нямах буквално пари как да се оправям. На един по-късен етап в личен план претърпя 24 годишната ми връзка приключи, при което аз останах отново сама с
синът ми и това беше момента, в който се мотивирах. Събрах се и отворих бутик за шоколад. В такъв момент, когато аз имам трудност през себе си, не спирам и не се отказвам, а започвам да мисля мащабно и как мога да изляза от тази ситуация. Зад гърба ми няма човек, който да финансира моите проекти или да ме държи 16 години на пазара с някаква финансова инжекция. Всичко това го правя сама. Така че, да, трудностите ме мотивират. С търпение, постоянство, спокойна сила, категоричност мога да създавам и нови проекти. Значи, аз колкото разбирам, всяка трудност ти кара да си мобилизираш и нещо ново да изградиш в твоя живот. Аз вярвам, че всеки човек може да се мобилизира и всъщност когато е трудността, точно тогава може да разкрие силните си страни. И това не е само при мен, аз съм сигурна, че то ни е заложено, това е инстинкт за оцеляване. Но мисля, че всеки има своя подход. Можеш ли да дадеш някакъв съвет? Как човек може да се справи? Как човек да се справя с сложна ситуация, в зависимост от ситуация. За себе си аз лично съм открила, че оглеждаш се, мислиш къде, усещаш се къде се намираш и действаш. Предприемач е този, който предприема първи. Или предприемаш действие и го правиш, защото в крайна сметка хората помнят първия. Всички ние сме предприемачи, действаме, работим, създаваме нови проекти. Това не е да създадеш едно нещо и да го оставиш и то да се лежи в годините. По правата. И в бизнеса, и в личния ни живот винаги имаме и възходи и спадения. Така че... България ти все пак спомена, че ти имаш и психологическо образование. Вероятно и това ти помага как да се справиш. Комплекс от всички тези неща са ни изградили през годините. Няма как. Психологията винаги е останала просто една любов, която и до ден днешен винаги си отварям и се рове вътре. Срещи с приятели, правим тия игри на мозъка, които да раздвижат и да видят отвъд нашите възможности, но сигурна съм, да, че това оказва влияние. Всички тези компоненти са заедно. Всичките предприемачи имат особено мислене и наистина умеят да намерят начин да излязат от различна ситуация и да имат своят секрет как да излязат от ситуациите, защото те са предприемачи. Именно и това, че си в бизнеса не означава, че винаги си на върха. Всъщност теб те прави добър тогава, когато си бил долу и си се умял и всички ресурси, които имаш, за да излезеш. Не един пример имаме в световни брандове, които са стартирали от приюти, от улицата, ако щеш, и успяват да издигнат себе си и продукта, който са представили до световно ниво. Така че ти трябва да се справиш постоянно с някакво предизвикателство. И това е интересното в крайна сметка. Това е точно живот. Да си предизвикваме и да минаваме този интересен житейски път. Абсолютно. Ние имаме в Open People нашите въпроси, блиц въпроси, имаме карти с въпроси от живота. Не знам какъв въпрос ще ти падне, ако искаш може да избереш. Какво ви кара да губите представа за времето? Какво ви кара да губите представа за времето? Имало ли си момент, когато четеш хубава книга и в един момент до такава степен си се отпуснал в тази книга, че когато се погледнеш часа, времето е изчезнало. Загубил си представа за времето. Това е момента на сливане. Когато започна да правя нещо, което ме вдъхновява в кухнята, да създавам рецепта, да работя по декора на нещо, това е момента, в който губя представа за времето. Когато се отдам на това, което обичам да правя. Творчество, това сливане, творчество, сливане. Да. Добре, следващи въпрос.
Как би изглеждала мечтата ти? Аз имам много мечти. Те са толкова понякога нереалистични, за да мога да имам за какво да мечтая. Винаги може би да отворя Crazy Cake бутик в друга държава. В момента това ми е, да. Друга държава или други градове в България? Друга държава. Друга държава. Друга Това е държава. още по-голямо предизвикателство. Мгм. Добре, допускаме това в Вселената. Това е нещото, което в последно време върху което работя. Това искаш. Мгм. Добре, Или за щастие. да. Най-смешната история в живота ти. Много има. Докато се занимавах доста активно с бягане, се подготвях за едно състезание и в него ден бях си поставила, че ще бягам 40 км. Подготвила съм се за следващия ден поръчката, там бисквитки съм приготвила, каквото трябва и тръгвам да бягам. И в момента, в който тръгвам още на 200 метра, тук минава една лента, бе ти нямаше ли нещо в графика, що не погледна тефтера. Обаче продължих да бягам, така после през няколко километра ми излиза някакъв сценарий как ще се върна, как ще хвана такси някъде отдалеч, защото нещо съм забравила, обаче нямам как да реагирам, нямам на кого да звънна да ми погледне графика. А пък имам цел днеска 40 км, аз трябва да ги избягам. Се намирам, вече съм минала не Добрава чешма, а Ладжа манастир и съм горе из нивите. И телефона ми звъни, и аз спирам, оправям си дишането и така тортата, къде е? Една майка пита. Тя не беше ли за утре? Много се извинявам. И сега ще се опитам да реагирам. В смисъл, че аз съм на 2 часа път от града. Започвам по най-бързия начин да мисля, викам такси, да обясня къде се намирам из нивите, да бягам, да стигна до асфалт някъде първо, за да хвана такси. Прибирам се по най-бързия начин, успявам с 2 часа закъснение да пристигна да занеса тортата на клиентите. Следователно не вземам пари. Тя казва, жената, ма вие сте тук децата, няма проблем. Аз казвам, не, аз създадах достатъчно стрес, така че отказвам да взема пари за тази поръчка и моля най-сърдечно да бъда извинена за това, което причиних. На другия ден жената връща обратна връзка, че всичко е било чудесно, да не се притеснявам, че страшно много им е харесала тортата. И след това си поръчах за другото дете, което аз знам, че не беше най-доброто, което съм способна, но самия факт, че не се отказах от това нещо да кажа, съжалявам. Човек се разплаках от тази Защо? история. Защото аз представя как те от нивите бягаш да правиш торта. Ти просто си представи как казвам на жената, аз съм до гробищата на Виница. След малко те ми звънят, таксито ви чакат. Аз съм едика. А това е... се оказва, че аз съм до гробищата на Златни пясъци. Аз не знам до кои гробища съм. И това е първия асфалт, който намирам. И въпреки всичко, да, успях да приключа. Много истории има. Аз много обичаш да му разказвам за моите провали. То наистина много забавна история. Да представя как ти бягаш от нивите от гробища и набързо правиш тортите за деца. Да, но няма не мога. Да, наистина, при теб сигурно няма не мога. Да, но с годините се научих, че не всичко е на всяка цена. Как това разбираш, че където наистина трябва да е като на всяка цена, но не винаги? И как това разделиш? Ами това е интуиция първо и опит през годините. Ако се опитваш на всяка цена да угодиш на всеки клиент, няма как загубваш себе си някъде и разваляш това, което правиш. Така че устояваш за себе си и вярваш най-вече на интуицията си. Поне аз често се допитвам до вътрешното си усещане дали това трябва да го направя, струва ли си. Някога е по-добре да откажеш на някой клиент, отколкото да се опиташ да изпълниш това, което той иска или той
дори не е наясно точно какво иска, което за мен е предпоставка, че накрая може и той да е недоволен и аз да съм недоволна от себе си, така че поставям си граници, да. Може би има ориентир всичко да ти носи удоволствие или ти си понякога готова да поставиш своето удоволствие за сметката на... Не. Ако имах възможност преди години да дам съвет на моето младо аз, бих казала, че не е нужно да се доказвам на всеки. Правилният човек ще дойде за мен. Добре, Галя, благодаря ти много за тази среща и много интересен проект е твоята и невероятна енергия, твоя подход и твоя продукт и задължително ще покажем твоя бутик и това каквото ти правиш. Благодаря ви и аз от сърце. Аз се казвам Диана Саливан и аз съм основател на международен нетворкинг проект Open People. Тук нашия подкаст Open People. Ние сме отваряме интересни хора, уникални истории. Заповядайте, ще бъде интересно. Open people.